Както ви обещах, започвам новия влог с новата камера и съм супер щастлива, много ми харесва как снимам. Предполагам, намирате разлика в качеството. Отивам на фризьор и отново малко закъснявам. И нямам търпение да ви покажа какво съм решила да си правя. Решила съм малко да променя визията си, но ще видим как ще се получи. Все още не съм много сигурна, но честно казано мисля да рискувам този път и просто да експериментирам със себе си. Затова съм си вързала и ето така косата. Бързам, за да не закъснея и ще се включа малко по-късно, когато пристигна в салона. Точно съм паркирала и да не повярвате, съм 10 минути по-рано. Много се вълнувам да видя крайния резултат и знаете, че от известно време я пускам, но моята коса е прекалено тежка и така, когато е единствено на черта и няма абсолютно нищо друго, просто седи много тежко надолу и не може да й се направи абсолютно нищо, за да бъде оформена. Така че това взе малко повече да ме дразни и съм решила да направя нещо малко по-нетипично за себе си. Колебаех се дали да не я отрежа отново до рамото, но ми се иска първо да пробвам нещо друго, пък най-лесно да я отрежа. Ако не се харесам, просто ще дойда отново и ще я направим както си я носех преди, до рамото, защото това е прическата, която най-лесно оформях и съм сигурна, че ми отива. Но, нека пробваме нещо различно. Паркирала съм пред един доста известен салон, който ще посетя за първи път и ми е много интересно дали ще остана доволна и как ще ме направят. След малко ще ви взема с мен, ще ви покажа салона отвътре и естествено крайния резултат. Надявам се да мога да снимам малко повече отвътре, но не съм много сигурна, защото ми е за първи път и честно казвам не се познавам с хората и не е особено удобно да снимам през цялото време, така че ще видя какво ще мога да включа. Но финалният резултат, така или иначе, ще го видите със сигурност. Очертава се това да бъде уикенд влог, има някои неща, които според мен ще ви бъдат интересни. До вечера сме и на парти от моята работа, заедно с Иво, така че ще ви взема и там с нас. И да, enjoy the vlog и хайде да отиваме да се подстригвам. Нещо друго, което забравих да спомена е, че не съм се постригвала от миналия декември и освен, че искам да си променя прическата, има и цъфтежи, които искам да махнем. Това е, може би, най-дългия период, през който не съм се боядисвала, но просто покрай бременността. Това остана някак на заден план, а и честно казано съм малко и суеверна, така че не исках да се подстригвам през този период, но сега вече нямам търпение. Нали жестока е? И много тихо, и много... Маля, много е яко. Пак много глава. О, да. И така, прибирам се. Мисля, че видяхте какво направихме. Махнахме чертата и смятам, че така доста по-лесно се оформя косата и така и придаде малко повече обем, отколкото имаше по принцип. Съм много доволна. Направихме пластове или така наречените етажи, както и пуснахме curtain bangs в предната част, което също допълнително така придава обем на визията. И на мен лично много ми допада. И нещо друго, което коментирахме е балеажа, за който също се чудя от страшно много време и много искам да се престраша. Просто имам много лош опит с
боядисването и с боята като цяло. Няколко пъти съм ходила да ме боядисват професионално и всичките пъти съм била супер разочарована и въобще не съм се харесвала, така че малко ще го помисля. Може да гласувате в коментар дали според вас ще ми отива. Аз ще ви сложа някъде снимчици на екрана на това какво си представям аз и какво смятам, че ще ми отива. Сега се прибирам, за да видя какво ще обличам. Партито е с тематика Night Glam, по-скоро дрес кода е такъв, така че трябва да се съобразя и да е нещо блинк-блинк. И съм сигурна, че ще има много кътове за снимки и че ще има много потенциал да си направя яки видеа и снимки. Така че трябва да се постарая и аз, освен прическата и грима, трябва да видя и как да бъда надолу, така че хем да ми е удобно, хем да е ефектно и хем да не умра от студ, тъй като партито е в Ню Бояна и навън вече си е студено, така че не знам точно какво да си облека. Спряхме на бензиностанцията, за да заредим и тръгваме. Навън вали ужасно много и като цяло е доста студено, но не можах да ви покажа какво реших да обличам. Сега като пристигнем ще помоля Иво по някое време да ме снима в цял раз, за да видите, но се получи много яка визия. Така помахай. Кажете здравей на Иво. От следващия ден. Вчера се прибрахме доста късно и не ми остана време да ви заснема, но партито беше супер яко. Откарахме до към 1 часа, след което се прибрахме и няма да познаете, но колата ни беше цялата затрупана в сняг, беше валяло изключително много и беше супер студено, просто умрях от студ. Добре, че си бях взела връхна дреха, освен сакото, с което бях, така че да, това беше развръзката на вечерта, но беше много забавно и с Иво си прекарахме супер. Сега съм паркирала пред Народното събрание и отивам да се видя с Мариета и да пробваме нов ресторант, мисля, че Флорет се казваше, ако не се лъжа. И навън отново е супер студено, така че съм извадила дебелия пуловер. Между другото, вижте косата ми как седи, когато е изправена. По-скоро не е изправена, оформена, но когато няма кадрици, според мен много добре се разчупва. Като стане малко по-дълга, би седяла още по-готино, така етажирана, така че съм много доволна. И нещо, което си намерих в колата, сега ще си сложа, ето този супер сладък ароматизатор. Виждате ли го? Взехме си го от Истанбул, когато ходихме, обаче някъде го бях затрила и днес го намерих, така че ще си го
сложа след малко. А сега ви оставям, защото Мариета ме чака в хотела. Ще видим какво ще хапнем. Умирам от глад, така че се надявам да е вкусно. И така ще прекараме вечерта. И така, време е да завършим този влог, но преди това искам да разопаковаме заедно една пратка от Синсей, която е тук до мен. В нея има и някои неща за подарък, така че няма да ви покажа абсолютно всичко, предполагам, но нещата, които съм си купила за мен, ще ви ги покажа. И след това искам да ви споделя и за още два продукта, които поръчах наскоро и които започвам да тествам, но тях след пратката от Синсей. Така, виждам нещо много интересно. Това е първото нещо, което поръчах. Един спален комплект с такива сърчица и да, много е красив, много е коледен. 100% памук е и беше на цена около 35 лева. Аз пазарувах и с някакъв код за отстъпка. Така че това е нещо, което със сигурност нямам търпение да сложа в спалнята ни. Тук виждам и няколко неща за Марк. Взела само ето тези двечките в един размер по-голям от този, който носи в момента, защото се оказа, че има много дрехи за сегашния му размер и няма нужда от повече. Взех му ето този свичър, супер сладък, мисля, че беше около 5-6 лева, нещо такова, с колички. Сега ще ви кажа в кой размер, в 74 размер. Той е почти 68, на прехода между 62 и 68, но вече някои неща от 62 не му стават, а вече пък някои от 68 са му точни, така че на ръба е. Но както ви казах, за 68 размер имаме супер много неща накупени. И ето това пуловерче взех, което също ми се стори мега сладко и е много готино като материя и като изработка. Отново е 100% памук. Честно да ви кажа, открих Синсей покрай нещата на малкия. Преди много ги отричах и въобще не пазарувах от тях, но имат много добри попадения както за деца, така и за неща за дома, така че съм доволна от качеството и не смятам, че за толкова малко дете е нужно да инвестирате много като сума в облеклото му, защото нещата буквално му маляват за седмици. Друго, което съм взела е един отново 100% памук долен чаршаф, бял, нищо особено, просто имахме нужда. Така. И тук са май неща за подарък, но сега ще ви кажа, защото са ето в такива кутии, въпреки че... О, не, тук трябва да е една чаша, която съм си поръчала за себе си и нямах търпение да дойде. Тук нещо обаче се е счупило. Оле, едната чаша се е пръснала. Ето тази, с двойно дъно. Страхотна. Но, сега ще ви покажа другата, която мисля, че е точно тази, която искам. Всъщност не знам дали може да видите, но счупена е. Те просто са две еднакви. Вижте, тази е цялата натрушена, не знам дали се вижда. Значи и другите две неща би трябвало да са за мен, а подаръците почват от следващата поръчка, най-вероятно. Я да видим тук. Има една чаша, която е страхотна и която чака много, дано тя да е здрава. Ето я. Добре, всичко е наред с нея. Тази се изчерпваше постоянно. Има я и в сребристо, но аз исках златистата и беше постоянно изчерпана, като гледах на сайта. Вижте, много е яка. Честно казано, на живо, може би не е чак толкова впечатляваща, но въпреки това ми харесва.
и ще си я ползвам. Мисля, че е много празнична и също е много подходяща за подарък. И ето тук има най-вероятно още една чаша, но не се сещам коя е. Сега ще видим. А не, добре. О, боже, това е много малко. Така, това е, не знам как да го нарека, но подходящо е за олио и за оцет. Само че аз си го представях поне ето толкова като размер, а то виждате колко е малко. Може би седяло добре, ако се сложи на маста и се ползва просто някой да си довкуси салатата или ястието, но със сигурност не може да го ползвате, за да си съхранявате олиото и оцета, така че това по-скоро ще го върна, защото наистина си го представях по-голямо и сега ще им снимам чашата, за да видим какво ще правим с нея. Това бяха нещата ми от Sensei. Сега ще си го паковам, за да върна тези двете неща. И последно, преди да завършим влога, искам да ви покажа някои неща, които си закупих от сайта на Look Fantastic и от Amazon. Първо с козметиката за коса. Започвам активно да пробвам нещата на Color Wow, защото четох и гледах супер много видеа, в които момичета споделят, че това са най-ефективните продукти, когато става дума за прическа, за задържане на прическата, за задържане на кадрици и за обем. И искам наистина да ги пробвам, защото знаете, че аз неведнъж съм споделяла, че имам страшно голям проблем с прическите, с обема, нищо не ми се задържа на косата и колкото и да се опитвам и да си я стилизирам, тя просто не стои и както виждате, ето преди час някъде съм си направила сешуар и той веднага пада. Искам по всякакъв начин, поне да знам, че съм пробвала всичко възможно. Взех си ето тези два спрея. Честно да ви кажа, не знам кое как се използва. Това би трябвало да е пяна. Това си някакъв спрей за корените. И двата са за обем. Поръчала съм си един лак за коса, който чакам да дойде все още. Но да, не знам, кажете ми дали вие сте пробвали тези двете неща. Аз съм ползвала само този спрей, който е за на електризиране на косата. Този най-известният ще сложа някъде тук снимка. И бях доволна, но не бях впечатлена, ако трябва да бъда честна. И се надявам просто тези да ми харесат повече. И още нещо, което смятам, че е готино и което си взех, е ето този спрей, който е от Amazon, от Великобритания обаче, защото в немския мисля, че не се предлагаше изобщо или имаше някакви различни разновидности. Но, както знаете, купих си Uggs бутуши. Мисля, че ви споделих в Instagram или в TikTok, вече не съм много сигурна. Но те знаете, че са супер сладки, супер готини, но просто толкова бързо се съсипват и не може да ги носите на мокро време, макар че са бутуши. И като цяло всички се оплакват, че са много трудни за поддръжка. Нормално, на тях просто самия материал им е доста капризен, така че гледах една мацка в TikTok. Аз, както забелязвате, много се инфлуенсвам от хора в TikTok. Гледах една мацка, която има същите Uggs бутуши и с ето този спрей ги пръска и този спрей всъщност създава предпазен филм на самите обувки, който предпазва от намокряне и от петна. Беше около 30 на лева. Никак ефтин, но е 125 мл. Предполагам, ще ми стигне за доста време. Много се надявам да работи. Не знам дали ви се случвало на вас, но аз като си поръчвах макуинките, нещо, което ми направи впечатление, че когато ги перях, усещах, че има цено някакъв филм отгоре на самата обувка, която всъщност я предпазва от замърсяване, намокряне и така нататък. Не знам дали това е така или просто аз си въобразявам, но когато си взимате по-висок клас обувки, по-скъпи обувки, които искате да запазите, е хубаво по някакъв начин да ги предпазите. Пък знаете, че професионално почистване и ако отидете сега в някой магазин за професионално почистване на обувки, там също спрейовете и цялата
А козметика, която те предлагат, е много, много скъпа, така че смятам, че си заслужава да си купите нещо такова, с което просто да си поддържате. То, разбира се, не е само за ъкс, то става за всякакъв тип обувки. Все още не съм го пробвала, много се надявам, както казах, да работи и ще ви дам отзив, ако е така. Сигурно в Инстаграм, така че ако не ме следвате, може да го направите. И с това ще завършим влога. Много се радвам, че останахте до края. Благодаря ви и до следващия път.